Първите стъпки за покупка на имот са самия клиент да е взел точното решение, че иска да закупи имот. Второто нещо е той да бъде подготвен със своето финансиране. Много хора тръгват да купуват имоти без да бъдат подготвени и това води до разваляне на сделки. Те първо трябва да минат през банка, една или две или три, и да получат одобрение, че ще могат да получат финансиране. След което трябва да направят един списък с подбор на имоти или пък списък с критерии за такъв тип имоти, като това ще рече да направят първото най-важно нещо — локацията на имота, къде искат да бъде, какъв тип строителство, какъв тип отопление, какъв тип изложение. Това води до скъсяване на губене на време за самия купувач и за самият брокер, когато ходят по оглед. Както всеки човек има личен фризьор, личен адвокат или личен лекар, аз лично препоръчвам всеки един клиент да има личен брокер. Личният брокер има информация, има подготовка и е готов да защитава човека, който го е наел. Личният брокер ще направи всичко възможно за своя клиент да договори по-добра цена, независимо дали от страната на продавача или от страната на купувача. Нещо друго, той ще защитава интереса му юридически, тъй като работи с адвокати и с нотариуси. Той ще филтрира фалшивите обяви. Посредническата услуга варира от 2 до 3%, като стандартната комисионна е 3% без ДДС. Първо, клиентът трябва да вземе решение, че иска да купи този имот на 100%. Втората стъпка е неговият брокер да направи предложение за цена. Ако цената е приета от обратната страна, трябва да се направи стоп депозит. След стоп депозитът, брокерът на купувача трябва да изиска един набор с документи, за да може да придобие пълна информация за собствеността на имота. След което се пристъпва към подписване на предварителен договор. Ако има банка в сделката, е хубаво купувачът да е попитал банката дали би му направила договорна ипотека, защото има имоти, които са с включено обзавеждане. В тази ситуация клиентът може да получи договорна ипотека и да закупи само имотът, а пък банката да му финансира допълнително обзавеждането и оборудването в имота.